Бие отново Мартин Раднев. Много голямо за втори има. Марто просто така, сърце. Освен всичко друго трябва да е сърце. Да, а и Ямбол са си школа, каквото и да си говорим. Да. Там няма футбол. Хубава асистенция поредна на Максим Ванчев. – 83-66 е резултата. 3 минути и 30 секунди до края на много се надявам другите юноши да влезе, но така като гледам. Има още малко време, но... Има 3 минути. Аз смятам, че сега е момента. В 3 минути не може да случи нищо, особено в този мач, така че може да се дадат някакви шансове на по-младите играчи. Бойко Миленков свърши своята работа, свършиха повечето от играчите, свършиха работа, която бяха на терена, така че 3 минути има шансове. Мнение мое, без да го наслагам, казвам го като това, което смисля, че при 16-17 точки, 3 минути матчът вече е тотално решен. Единствено само че остава да се види колко ще бъде разликата в полза на Берое. Аз пък мисля, че Коци Боев няма да пусне други момчета. Много често той на шега казва, че гори в матча и просто не следи часовникът. Това не е мой проблем. Те горят от желание да влезнат. Сега факт е, че напоследък сега гръбни ваканции доста от тях не тренираха равномерно и може би заради това така... Може би иска и да, така да се каже, тук можеха да се сърнат 17 различни неща, от моя гледна точка, но както и да е. Отсъждането е в полза на Берое, все пак. Иска и да кажа, че вероятно така, той иска да спои така, тези по-опитни състезатели в игрова обстановка. На нас не липсват мачовете поради ограничения бюджет. Не може да си позволим контролни срещи. Може би така сега е момента да поиграят малко заедно. Не знам, все пак това е негово виждане. Той е там, за да го направи. За да вземе решение какво да направи. – 84-68 е резултата, 2 минути и 18 секунди. 2 отборни фаула за Берое и 3 за гостите от НСА. Никаква игра в защита в момента. Само пазим, да. Сега не мога да се изкрива душата. Значи, аз изповядвам тезата, че един нападател, за да вкара кош, ето както в момента смени, нали, трябва да, както аз се изразявам, да роди. Нали? Няма как да допускаме лесни кошове, защото за да вкараш кош, за да не вкараш кош, браво, Данче влиза. Йордан Иванов ще запише първи минути в този двубой. Да, той не е играл до сега. Става и Жан да влезе. Има още 1 минута и 50 секунди. Нека, един по един. И в края на нашия разговор опитаме Георги Младенов за
това, което предстои на женския отбор до матч с Славия? Предполагам, ще сте мотивирани. И за мен предстои 24 дена работа до когато вече почне матчът и до плейоф. В тези 24 дена отбора няма да участва в плейофите, в Купата на България. И тези 24 дни са ми златни, защото имам матч сега с отбора на Славия, в който матч трябва да се направи максимално всичко до матча, да се тренира по начина, по който искам аз. Някои неща да се чисти тотално. След това има почивка, матч с Лукойл, който ме интересува като игра, но в никакъв случай не като резултат. И вече оттам идват мачове с домакински мач на Монтана, домакински мач на гостуване на Левски, домакински на Русе, гости на Славия. Това са най-важните мачове преди, де-факто най-важното изпитание, което очаква отбора на Берое, женския екип. Това е участието в четвъртфинала в плейофите. Така че в тези дни трябва да се даде максимума, за да може да ги използваме така плодотворно и да имаме добър резултат в края на това, което се прицели. Защото аз, когато дойдох на 27, имахме 2 дни опознавателни, от втори. Днес сме 28 дни, в които си играл 6-7 матча в първенство и за купа, почивни дни. Имаш около 25 тренировки. За 25 тренировки мисля, че няма човек, ако ще да е магиосник, който да може да направи от нещо нищо, мисъл, или от нищо нещо. Невъзможно е да промениш един отбор, менталитет, да промениш начин на игра за 25 дни. Значи, казвам го не като извинение и като някаква застраховка, казвам като факт. И все пак Монтана или Дунав предпочитаме или... Винаги, когато правиш сметки, кой да е, винаги попадаш на този, който не трябва да попадаш. Така че имаме още време, от нас зависят много неща, как ще бъдат, кой ще бъде, с кой да играеме. Много неща с кой ще бъде, с кой ще играеме, но аз съм на принципа, ако сме готови, не трябва да ни притеснява нито един от тях. Така че живот и здраве, всичко да е нормално, да сме здрави, всичко да върви както трябва да върви. Един трябва да бъде отбор в мачове да е победител. В нашия спорт нямаме равни мачове, така че защо пък да не сме ние? Ако отбор е добре подготвен, ако е добре и физически, в края на краища, защо да не сме ние победители? Аз съм бил винаги на този принцип и винаги съм смятал, че когато изгледаш максимум от себе си, в края на краища тя се бъде благосклонна към това, което правиш и труда, който хвърляш. Желаваме успех на Берое 07 и ви благодарим за компетентния коментар. Само да се върнем просто за една минутка. Голяма част от юношите, когато бяха на игрището, сътвориха 2-3 хубави неща и цялата публика така... Те вдигнаха публиката на крака. Ги удостои с бурни аплодисменти. И Ангелов Каракош и Максим даде хубаво завършващо подаване. Данчо Смилова такова. Така, аз се радвам, когато млади баскетболисти имат възможност и влизат на игрището и пожелавам успех на всички нататък. Ние, уважаеми зрители, вече почти остава да се разделим, защото завърши двобоят от група 92 на 76 победа за Берое срещу НСА. До нови срещи в Общинската спортна зала, където ще може да проследим двубоите и на женският баскетболен отбор на Берое 07, както и на мъжкият Берое в първенството на група.